акция на транспортната полиция част от организираната престъпна група бе арестувана. Оказа се, че никой никого не познава и на всички им е за първи път. Вие от кога занимавате с това нещо? За пръв път ми е. Моля? За пръв път сега го виждам. Бре, и на този му е за първи път. Нямам на представа нищо. Нищо не съм краднал. Дойдох да работа. Прав е човека. Нали точенето на нафта от влака пак е работа? А защо тогава ви арестувах? Защото нещо грешка станало. Стават и грешки. Но не и в този случай. Аз въобще не знам кой какво дава, какво продава. Ако имате магазин, бих излел какво имате в магазина и какво да си купа. Вие вижте сега. Вие лъжете според мен, разбирате? Не мога да лъжа никой, защото откъде да знам кой какво мисли и какво решава. Знаете ли за това нещо? От кога се прави това нещо? Не, сега го виждам. Сега го вижда. Я каква изненада. За пръв път. Виждах тук празни туби, така както от машината и както спря машината, ги видях. Добре, вие в БДЖ ли работите? БДЖ. Знаете колко знам. проблеми има компанията? Знам. Редно ли е по този начин? Не. А защо тогава участвате в това нещо? Но това без да искам. Без да иска човека да го ужалиш. Това не е така, как се казва, нарочно. Просто ненадено. Как без да искате, значи? Как все едно аз без да искам да попадна? И ми спряха тук и това е. Добре, вие като какъв работите? Аз се вода като началник влак към товарното движение. Бяхте. Колко време е тази практика? Колко време се източват локомотивите? Това го слушам и го гледам и по телевизията, че от много време. Видял го човека по телевизията и е решил да го изпробва и на живо. А вие участвате ли в него? Не, до сега и няма да участвам. Защо тогава сте задържан? И ми просто стана така ненадейно. Това не е такова по собствено желание. Просто така стана. Просто стана така, че този път го хванаха. Как така стана? Как ненадейно? Като се возиш и извънеш, като спре някой, като иска да прави нещо и ти си до него, значи и ти участваш. Тази нафта продавате ли я после? Ама аз не участвам. Добре, а тези, които участват? Не знам. Как не знаете? Не знам. Но сте тук, няма как да не знаете. Вижте там, има толкова туби с нафта, въглища. Виждам, да. Видях го. Излочихте от локомотива, хванаха ви полицаите на... Това са празни туби. Празни са де, просто не смогнаха да ги напълнят. Защото като слезнахме от това от машината, те бяха празни. И вие решихте да ги напълните? Не знам кой искал да ги... Защо решихте да ги напълните от резервуара на локомотива? Аз нямам такова сметка от това нещо. А кой има сметка? Не знам кой има сметка. Едно е ясно. БДЖ със сигурност нямат сметка. Знаете ли, че това е престъпление? Да. Съвсем честно, да. А страхувате ли се от наказание? Страхувам се за това нещо, че съм съпричастник към това нещо, че станах без искам неволен съпричастник към това нещо. Това е. От едната съпричастност страда човек. Без да искате. Добре, вие какво правихте, че без да искате станахте съпричастни към това нещо? Как да ви го кажа? Машината ние пътувахме от задната кабина. Говорим си честно за мене. Честно ти казвам, Рачков, това е най-честният началник влак, когото познавам. Говорим си честно за мене. И в частност, казвам. Задната кабина. Изведнъж спря. Аз през това време си четох вестник, поправих си документи, ето ми ги тук в това, къде, за да може по-спокойно след това да си работим. За да може по-спокойно да си точи нафтата. Спря. И изведнъж не излезаха господата полицаи. Откъде излязоха полицаи? От гората. Защо спря? Просто това, честно ми кажа, и аз не знам изведнъж, защото преди това спира... Ласка, синята, защо е тук, според вас? На кого е тя? Не знам. Аз не съм шофьор и не знам. Той само кара влака. Просто това. Мен ми стана лошо и викам, като ги видях това нещо, викам, защо го се прави това нещо. Какво попитахте, защото? Машинист? Самия себе си се попитах най-пред защо се прави това нещо и какви ми
И обещавате ли, че повече няма да участвате в такива неща? Категорично обещавам, че ще гледам да не участвам. Гледате да не Да участвате? не участвам и като има такива нещо да се сигнализират органи. Категорично обещавам, че ще гледам да не участвам. Скъпи приятели, след като месеци наред работихме по този случай, както сами виждате, резултатът е на лице. Част от групата, която източва гориво от локомотивите, вече е задържана, лицата на останалите се знаят и се надяваме полицията да арестува и тях. Това е за сега от нас, за господар на ефира, Влади Василев.